Гарет го смятаме за един саксофонист от по-младото поколение, всъщност от младото поколение, а той съвсем не е от младото поколение, всъщност той вече е един отдавна, 60-та година е роден, значи колко прави въобще не е млад. 55 годишен. Да, в зряла възраст, музикант с Грами награда, свирил с Майлз Дейвис, явно който мине през групата на Майлз Дейвис става звезда. Свирил е в оркестъра на Дюк Елингтън, а след това нататък с Кой ли не, с Чик Кария, с Маркус Милър, с Джон Маклафлин, Хърби Хенкок, Рон Картер, Арт Блеки, брат Мелдау. Просто един музикант, който може всичко в стилово отношение в съвременния джаз. И го доказва и с тази пиеса, която предлагаме, Equinox. Тя е авторска на Джон Колтрейн. Кени Гарет издаде преди известно време един албум, изцяло състоящ се от пиеси на Джон Колтрейн, само че записани с алт-саксофон, тъй като Кени Гарет е алт-саксофонист. Джон Колтрейн основно е свирил на тенор саксофон и по-малко на сопран, много рядко на алт. И тук другата разлика от оригиналите на Джон Колтрейн е, че вместо пиано, хармонични инструменти, китара, и за тази цел Кени Гарет кани в студиото Пат Матини. И както знаете, ето слушаме китарата на Пат Матини. Те хората нищо не чуват, защото ние не се спряхме да говорим след върху тази китара. Но... чува се, много изразено неговия стил, няма как да бъде объркан. Но когато говорим и за Колтрейн, просто ние пропуснахме да кажем, че нещо от неговите най-характерни черти са баладите му, които просто са... Не, той е всичко. При него е всичко, както и при Майлз Дейвис. Той може абсолютно всичко да свири и да го интерпретира по невероятен начин. Но тъй като нямаме много време, караме нататък. Следващия саксофонист, попаднал в режисирания избор за нашата саксомания, е Боб Бърк, който за съжаление почина при катастрофа, но остави след себе си много трайни следи. И не случайно ти спомена, за който мине през Майлз Дейвис и става звезда, с Боб Бърк се случи същото и той мина през оркестъра на Майлз Дейвис преди години. Виждаме и Чик Кария. Превърна се в звезда, създаде и свой собствен биг бенд, даже ние сме пускали, мисля, че музика от този биг бенд преди време. Но ето сега и как свири Боб Бърк в соловите си пиеси и албуми.